Здравейте! Днес ще споделя с вас рецепта за хляб с квас. Ще оставя долу в описанието продуктите, които съм използвала. Първата стъпка е смесването на водата и брашното. Този процес се нарича автолиза и целта му е да започне развитието на глутена. След като я направим, оставяме тестото на страна за 40-60 минути. Препоръчително е водата да бъде филтрирана или изворна поради съдържанието на хлор и различни дезинфектанти в чешмяната вода. След като минат тези 40-60 минути, добавяме активния квас към водата и брашното, който предварително сме захранили и е в пика си. Скоро ще направя отделно видео за захранването и съхраняването на кваса. Смесват се добре до пълното усвояване на кваса от тестото. Оставяме за още 40 минути. С добавянето на квас започват ферментационните процеси. За да не полепва тестото по ръцете ви, може да ги навлажнявате с малко вода. След като и това време мине, добавяме към тестото солта. За предпочитане е да се ползва морска финна сол, защото трапезната съдържа също хлор. Ролята на солта не е само да добави вкус, тя също така забавя ферментацията, като без нея тя би протекла твърде бързо. Солта осигурява на тестото достатъчно време, за да развие вкус и добра текстура. Умесваме много добре, ако месите на ръка ще ви отнеме около 10 минути. Това е важна стъпка, която не трябва да пропускате. След добавянето на солта оставете за 30 минути тестото да почине. Следва първото втасване, което може да отнеме между 4 и 8 часа в зависимост от температурата в стаята. През първите 2-3 часа трябва да направим 3-4 разтягания на тестото. Тук бих искала да споделя грешката, която аз правих в началото. Следвах рецептите за хляб с квас и ако на тях пишеше, че втасването е 4 часа, аз оставях точно толкова време. Това беше грешно. Всичко зависи от температурата на околната среда, както и от температурата във вашия дом. Така че това първо втасване е докато тестото увеличи обема си с около 60-80%. Следователно е важно да следите за това. Важно е да се каже за разтяганията, че тестото само ви показва доколко е възможно да го разтегнете. В никакъв случай не го дърпайте принудително. С всяко едно разтягане то ще става все по-еластично и вие ще усетите това.
Тук бих искала да вметна, че аз не съм експерт. Все още се уча и ще споделям с вас наученото и грешките, които правя по пътя към перфектния хляб с квас. Приготвянето му е дълъг процес, който отнема между 12 и 48 часа, но при желание, с времето ще намерите най-подходящия за ваш начин да го вместите в графика си. Ползите му за организма са много, а вкуса му аз лично не бих заменила с нищо друго. След тези 3-4 разтягания, оставете тестото в покой. Тогава може да преминете към следващата стъпка. Правим предварително оформяне, като изсипваме тестото върху леко навлажнен или набрашнен плод. Разтяга се с ръце и се сгъва на плик. След това се навива и оформя на топка. Оставя се да отпочине за 30 минути, като се покрива с ледена или памучна кърпа. След това се прави финалното оформяне по същия начин, като този път се разтяга по-малко. Слага се във формата за втасване. Ако нямате бенетон, може да използвате друг съд, който да покриете с памучна или ленена кърпа и да я набрашните.
Слагате тестото във формата за втасване с гладката страна надолу. От горната страна затваряте с пръсти, за да не излиза въздуха, който се намира вътре в тестото. Посипвате с малко брашно и покривате с кърпа. Или пък може да сложите в найлонов плик, както направих аз. Оставете тестото за 40-60 минути така, след което го приберете в хладилника за финалното втасване, което продължава между 8 и 14 часа в зависимост от температурата вътре в хладилника. Този процес се нарича ретардация и означава бавно втасване. Именно бавното втасване е причина за по-дълбокия и богат вкус на хляба. След като и това време мине, изваждате тестото от хладилника и обръщате върху хартия за печене, като страната, която е била отдолу, сега остава отгоре. Загрявате добре фурната на 250 градуса, заедно с съда, в който ще печете хляба. Набрашнявате леко повърхността на тестото и правите основен и декоративен разрез непосредствено преди да го сложите във фурната. Основният разрез трябва да е дълбок около 1 см, а декоративният около 3-4 мм. Ако нямате подходящ съд с капак, може да го изпечете в тавата на фурната, като през първите 20 минути сложите допълнителен малък съд с вода, заедно с хляба. След като изтече това време, махнете водата и печете още около 20-30 минути до готовност. Времето за печене зависи от вашата фурна, както и от големината на хляба. Аз използвах глинен съд с капак, без да добавям вода, като махнах капака на 20-та минута и след това пекох още 25 минути. Готовия хляб сложете върху решетка и охладете напълно преди разрязване. Съхранявайте в памучна кърпа, за да може да диша. Ако имате въпроси, ми пишете в коментари и аз ще ви отговоря. Обмислям да направя отделни видеа за всички процеси, свързани с хляба с квас. Ще се радвам да ми напишете и какво видео би ви било полезно да видите в канала. Ако искате да получавате известия за новите видеа, може да ме последвате. И накрая най-важното, имайте търпение докато опитвате да направите хляб с квас и не се отказвайте, ако първият ви опит е неуспешен. Няма да съжалявате.